за вакуума викаш ли? Не. За обезлъгничаване. Часовникът ти време. Да, бе, да, с нощи го сверях. Е бе часовника на температурата. Демек показва точно, да. Да, бе, да. Включи ли за той, Ерка? Не, нас е до 80 градуса. Какъв хуй може да е? Другия вариант да не ти отваря дъската. Най-елементарният вариант. Може да пробваме да го избочим. Да, не. Или? Или водната помпа, или да? Не. Това би трябвало да Сега тук, че има някакви... газори. Ема съмнява да не е от състоянието да е клясал, да не може да отвори напълно или... Да. Защото като се кара по-бързо, нали... Какво, ватия? Охлажда? Ама охлажда, да. Като дигнеш и налягане малко смисъл, като го караш на по-високи обороти и пак охлажда. Не ги опря! Ко прави? Как той ще вдигнеш кафеварката? Да прави 50. Нищо чудно да е. Я ти опря! Смотриш тук, бе, 8-7. Напърва на брат. Каварат. Какво прави клипища? Ага. Десата е десата. Чая се охлади. Или ще затвори, ако не затвори, го сменим. Най-лесният вариант да го сменим. Може би да отваря. Сейчас не може да поправи.